Здравейте, приятели! Вие сте с поредния епизод за канала ни в YouTube, Кралят на игрите. Какъв невероятен четвъртък изпратихме вчера. Наистина един страхотен четвъртък за българския футбол. ЦСКА и Лудогорец са в груповата фаза на Лига Европа днес. Двата отбора научиха и своите съперници в групите, така че освен едно голямо браво, с него да започнем за червените и зелените от Разград. Червените от София надиграха Базел с 3 на 1 като гости, докато Лудогорец отново като гост в Беларус. Гост на Динамо Брест успя да спечели с 2 на 0. Два доста различни матча, два различни съперника за българските отбори, два матча, които протекоха по различен начин, но в крайна сметка общото между двата е, че българският футбол отново има два представителя в група на европейски клубен турнир. Това не се беше случило 10 години. За последно Левски и ЦСКА бяха в групи на Лига Европа и трябва да признаем, че това, което в момента направиха ЦСКА и Лудогорец, е много важно. И ако за Лудогорец не е изненада, тъй като разграчани в последните години направиха няколко класирания в групи на Лига Европа, две в групи на Шампионска лига, общо 7 класирани в групова фаза. Това сега, ако не се лъжа, беше 8-то, така че отбора на Лудогорец наистина се представи изключително стабилно, изключително успешно и просто всъщност това беше 7-то, 4, 5-то вече в групи на Лига Европа и разбира се, две в Шампионска лига. Както и да е, това не е толкова важно. Свикнахме Лудогорец да е в Лига Европа, докато за ЦСКА, който беше в едни тежки години, първо под ръководството на Титан, след това при Александър Томов, в последствие 2-3 години лутане, първо в група един сезон, след това се върна отбора в А група след фалита, 2 години поради неуредиците с новото АД, което беше направено, дали е Литекс, дали е ЦСКА, дали е Трополей и така нататък. ЦСКА загуби още 2 години в Европа и сега вече в последните 2 години, след като ЦСКА така понатрупа едно самочувствие, понатрупа едни хубави мачове. Спомните си първата година, в която участваха мачовете с в които мина ЦСКА, Титоград, Адмира Вакер, Осиек, с Рига играха, си спомням, Копенхаген, Зоря Алганс миналата година и така нататък. Стигна се до това, че червените направиха една страхотна серия и се класираха. Преди да почне малко по-детално към мачовете и към жребия, ще кажа само, че в днешния жребий имаше само някои страни, които бяха с по 3 отбора и това бяха страни като Австрия, Белгия, разбира се Холандия, Англия, Испания и Италия, т.е. виждате какви страни са пред нас в това подреждане символично, така ако може да го наречем. Страни като Румъния, като Норвегия имах само по един представител, Азербайджан, въобще страни, които до миналата, до по-миналата година имаха доста по-сериозни резултати от нас. Така че за добро или за лошо, български футбол очевидно, то няма, не би трябвало да е за лошо и няма как да е за лошо, прави една важна крачка. Коментирахме го и в предния ни епизод в сряда, че ЦСКА и Лудогорец имаха нужда и български футбол имаше нужда от тях да го вдигнат, да направят нещо значимо. Това би трябвало в момента, казвам го без грам ирония, и въпреки че двата отбора преобладават чужденците и чужденци решиха вчера матча и на ЦСКА, двата прекрасни гола на Тяго Родригес и феноменалното изпълнение на Енрике Рафаел, който между двама-трима защити за Базел съхрани топката, подаде на Георги Омо, вече той на почти на празна врата оцели страничния гъл, десния долен ъгъл на вратата на Базел и реши матча в продълженията при 3-1, но с този или без този гол ЦСКА сякаш беше спечелил матча. Густаво Босато беше един от главните герои по пътя към класирането в всъщност гола вчера го вкара Ахмедов, моля да ме извините, на Георги Омов, но както и де, това са подробности. Густаво Босато, тръгна да казвам, че беше може би основния мотор в мачовете, спаси Дуспис Бате Борисов, спаси Дуспас Бате Борисов, спаси Дуспа в първия матч с сирените от Малта, беше стабилен в доста от мачовете. Вчера срещу Базел не успя да фане Дуспата, но пък извади и успя да буксира всичко, което можеше Босато да свърши като вратарска работа в двубоя с Базел. Не че и швейцарците създаваха куп положение, защита и халфата на ЦСКА се справиха сравнително добре, прилично, почти не допуснаха положение пред вратата на
Густаво Босато, така че едно голямо браво за ЦСКА, тъй като започнахме с тях, може да продължим. Много страхотна, много хубава работа с смените на Стан Белчев и страхотна работа като цяло на целия треньорски щаб на Белчев и компания, тъй като определено според мен треньора има немалка заслуга за това ЦСКА да е в групите на Лига Европа. Червените научиха вече своите съперници, като според мен доста са преодолими отборите, които се паднаха на червените. Разбира се, голямото дерби и матч, който ще бъде според мен изключително значим и важен за като цяло за червените, ще бъде матч с Рома, тъй като на Българска армия ще дойде един или на Васил Левски, предполагам ЦСКА ще домакинства там, не знам дали стадион Българска армия ще получи лиценз за мачовете от групата фаза, но както и де, дори не получат лиценз на стадион Българска армия, на Васил Левски съм сигурен, че ще има достатъчно зрители, които да подкрепят червените в мачовете с Рома, с шампиона Швейцария и Young Boys. Видяхме до някъде, че швейцарците не са чак толкова страшни, но трябва да отбележим след цялата еуфория, след всичко, което ЦСКА направи, след 4-те поредни победи, след прекрасната игра и вчера и духа, който показах в последните минути да обърнат матча, за мен лично не трябва да се хвалят генерални изводи. Този отбор на Базел беше разнебитен психически. След 50-60 минути този отбор окапа физически. Там пък се видя отново отличната кондиция и още един път браво за кондиционния треньор, физиотерапевт и целия щаб на ЦСКА, който се грижи за това прекрасно физическо състояние, което демонстрира отбор на ЦСКА. Между другото, втори-трети сезон червените така изглеждат доста добре кондиционно. Така че всичко това трябва да бъде отдадено като да бъде отбелязано като нещо положително. ЦСКА беше много добре физически подготвен и в края на миналия шампионат след пандемията. Тогава много треньори и други отбори ги обвиниха, че включително Димитър Димитров от Берое и Георги Торов от Левски, че ЦСКА са тренирали по време на коронавируса, когато уж беше забранено. Дали е така или не, факт е, че ЦСКА е в феноменална физическа форма, може би в най-добрата физическа форма в цялата група или наравно с отбор на Локомотив Пловдив. Червените използваха това, използваха разнебитения Базел, разбира се, без малко късмет в жребия, отбор, който тръгва с един от най-низките коефициенти, няма как да стигне до групите на Лига Европа, така че ЦСКА грабна късмета си, грабна шанса си, използва всичко, което беше на негова страна. Фортуна удари едно рамо в няколко матча подред и ЦСКА стигна абсолютно заслужено до груповата фаза на Лига Европа. 6 страхотни матча за червените, доста сериозни приходи в клубната каса и съм сигурен, че през зимата, тъй като такава е горе-долу политиката на ЦСКА, почти на 99% съм сигурен, че поне 2 или 3 от играчите, които класираха отбора в групите на Лига Европа, ако пък и там червените пък, дай Боже, направят и нещо по-положително, ако успеят да прескочат още по-хубаво, ще натрупат собствения си коефициент, ще позакърпят нещо много важно, което ще направят, ще бъде и да понатрупат още и националния коефициент, тъй като България все още е на 23-то място според ранкинга на УЕФА с коефициенти, така че свързан с евротурнирите, разбира се, и с това колко частника ще имаме, така че ЦСКА направи нещо много важно, направи голяма крачка, но съм убеден, че някои играчи на ЦСКА през зимата ще бъдат продадени и ЦСКА реализира страхотни трансфери в последните години, натрупа доста милиони и тук вече въпрос според мен през зимата ще бъде: има ли желание ЦСКА този отбор да го доразвие или наистина при първите по-добри оферти за играчи като, да речем, Юнус Санкаре, Енрике Рафаел, Валио Антов, който е прекрасен защитник на тези години, капитан на ЦСКА с страхотни действия, Алисов и така нататък, ще бъдат продадени. Но това времето ще покаже. Сега идва матч с Етър за червените, който трябва да бъде изигран концентрирано. Те най-вероятно ще са в еуфория и би трябвало да вземат среща срещу може би най-слабия отбор до тук в първенството след първите 6-7 изиграни кръга. Така че след това идва пауза, малко почивка и червените ще могат да се готвят спокойно за първите си матчове. Ще излезе и програмата по дни и по часове, така че пожелавам успех на ЦСКА в груповата фаза. За Лудогорец можем да кажем само няколко думи. Отбор на Лудогорец вчера с много рутина и с много класа отново успя да излъже отбора на Динамо Брест. В нито един момент Лудогорец не изглежда като отбора, който ще има вариант да загуби. Да, при 0-0 Динамо Брест от цели града,
но като цяло през целия матч Лудогорец владееше топката, създаваше положение, през второто по време вече вдигна рязко оборот. Той се видя в серия от положения, които основно Клаудио Кешерио пропусна 2-3, дори 4 бих казал страхотни положения пред Кешерио, които той не успя да завърши, за да дойдат вече головете на смените Елвис Ману и Хиньо Марин, които бих казал добри голове след добри атаки на зелените, класираха отбора на Лудогорец напред. Разградчани свършиха работата, тяхната група също изглежда така сравнително както и на ЦСКА тежка, но в никакъв случай не е непреодолима с отборите на ЛАСК Линц от Австрия, Антверп, Роял Антверп или Антверпен, познат добре България от една голяда Белгия с Левски, която така остава в черните хроники като едно от най-срамните представения и слабите представения на Левски в Европа по принцип и за българския футбол. И разбира се, отбора на Тотнам, Жозе Морини, отново ще му се наложи поне веднъж да пътува в България в това издание на Лига Европа, така че има шансове. Според мен групата на Лудогорец изглежда една идея по-лека за преодоляване в сравнение с тази на ЦСКА, но червените съм сигурен, че на 100% също ще се опитат да преодолеят групата си или поне да вземат колкото е възможно повече точки, тъй като пак ще кажа, всяка точка, всяка победа в групата носи точки за клубния коефициент, носи приходи, носи престиж. Пак ще кажа, ако ЦСКА основно иска да пройде някой играч, това ще става много по-лесно сега в групите на Лига Европа. И финално, за да завърши може би темата с всичко, което вече се случи, те първо ще говорим за съперниците на двата отбора в групите, тъй като и сезоните в различните серия в Англия ще навлязат някакъв ритъм. Вече ти имаме повече подробности как изглежда Рома, защото реално римските вълци се изиграят два матча, от които един я загубиха служебно, след като се оказа, че са играли с нередовен футболист, който не е бил под 22, над 22 години и така нататък. И 2 на 2 с Ювентус, което беше също така сравнително първи матч за двата отбора. Нямаше кой знае какъв заряд и без публика. Рома повежда, два пъти Ювентус изравняваше, така че като цяло няма какво да се лъжим. Отбора на Рома, Тотнам, ЛАСК Линц, Клуж и така нататък, те първо един по един ще бъдат проучвани, ще ги следим как се развиват шампионатите и така нататък, за да може да дадем някакво по-конкретно мнение за това какви са шансовете на ЦСКА и Лудогорец срещу тези съперници. Дано този импулс от тези успехи на ЦСКА и на Лудогорец да даде малко повече как да кажа, малко повече тласък, малко повече самочувствие, малко повече амбиция на отборите, на отбора на България, на играчите, които са повикани в националния ни отбор, на тези, които са в юношите, тъй като стане ясно, че от Лудогорец, да речем, Доминик Янков не е викнат в мъжки отбор, но е викнат в младежки национален отбор и така нататък. Дано всичкото това да доведе до едно самочувствие, до едно така по-спокойно изиграване на матча с Унгария, който ще бъде изключително важен и може да е още една крачка към вдигането на българския футбол на едно малко по-високо ниво. Нека не забравяме, колкото и мизерно и смешно да звучи, че от УЕФА в българските клубове в момента по различните програми на УЕФА за конкурентност в вътрешните лиги ще влязат едни добри пари и в всеки един от клубовете в А и Б група, благодарение на ЦСКА и Лудогорец, до сега бяха благодарение на Лудогорец, тя вече благодарение на ЦСКА ще влязат още едни свежи пари, които също ще се завъртат по някакъв начин български футбол, което в крайна сметка не е малко. И наистина ЦСКА и Лудогорец трябва да им се каже едно голямо браво и благодаря за всичко, което направиха, за футболните емоции, които ни доставиха. Пак ще кажа, матчът на Лудогорец протече по-протоколно вчера, сякаш разграчани спокойно и със самочувствие, вече с авторитета, който се изградиха в последните години в Европа, успяха да влязат в групите, докато ЦСКА наистина направи подвиг, обърна един силен отбор и сега в груповата фаза на Лига Европа ще има шанса да защити името си и да покаже, че не е просто в груповата фаза стигнал, за да яде бой вътре, ще опита да направи добри резултати, да покаже добра игра, защо не да открая някоя друга точка, пак ще кажа, да спечели малко свежи пари, които да влязат в каста на клуба, което за българските клубове знаете, че е жизненно важно, няма смисъл да обявяваме в какво финансово състояние са огромна част от така наречените професионални клубове в България.
И последното, което обаче не бих казал, че е маловажно, България ще дойдат едни отбори като Тотнам и Рома, нещо не и като и Young Boys Хилас Линц, които съответно шампион на Швейцария, един от страхотните отбори на Австрия, в Австрия, който издуха Залцбург през миналия сезон, така че България ще дойдат стабилни отбори. Ясно стана вчера решението на УЕФА, че до 30% от феновете ще могат вече да влизат на стадионите на турнири от УЕФА и FIFA организирани, така че да се надяваме, че и малко фенове ще има шанс, макар и малко фенове ще има шанс да подкрепят отгоре ЦСКА в тежките им битки в групите на Лига Европа. Пожелавам успех на шампиона и вице-шампиона на България за миналия сезон в груповата фаза на Лига Европа. Успех на треньорите Павел Върба и Ставен Белчев, на всичките футболисти, на феновете на двата отбора. А дано това, и за да завършим така, предлагам дано това да е и мотивация за останалите отбори, които през следващия сезон да гонят Локо Пловдив, Берое, Левски, Славия, отборите Черно море, които в последните години така се пуснаха битки в Европа, Ботев Пловдив също, дано това да е мотивация за тях през следващия сезон да имаме поне още един представител в групова фаза на европейските клубни турнири, защо не и шампионът ни, който и да е той, да стигне и до мечтаната шампионска лига, груповата фаза на шампионска лига. Така че караме подред, успех на ЦСКА Лудогорец още веднъж, браво на червените, браво и на зелените. България има нужда от такива успехи на футболния терен, било на клубно, било на национално ниво, било на дори на ниво младежи и юноши. Още веднъж, наистина, жребия се изтегли, всичко покрай двата отбора и еуфорията ще се коментира още много време, най-вероятно, но за да не става дългия епизод, с това приключваме. В понеделник ще направим още един епизод, който ще бъде свързан с национални отбори, предстоящите му мачове в Лигата на нациите, най-вече са баражите за класиране на евентуалното европейско 2021, разбира се, най-важното полуфинала с Унгария, така че до понеделник, футболни фенове, и много футболни емоции с любимата ни игра през уикенда. До понеделник!